Знаеш ли, че можеш да печелиш 1000 лева като професионален гримьор и то само за 2 дни, работейки до обяд? Сега ще ти разкажа за Веси. Тя дойде чак от Виена без абсолютно никакъв опит. Следвайки стратегията на Makeup Masterpiece метод, още на петия ден от курса вече държеше първите си 200 лева спечелени от клиенти. Придоби реални умения и вече има стратегия, с която стартира още по време на курса и започна да печели от своето хоби. Сега работи когато и колкото пожелае, без шеф на главата си и без фиксирано работно време. Но Веси не е единствената. Вече над 200 момичета смениха професията си и започнаха от нулата. Днес печелят високи доходи като гримьори в салони или на свободна практика. Аз съм Наталия Димитрова, собственик на първата академия за гримьори в град Варна и те каня да станеш част от нашата успешна общност. Създадох уникална 10-дневна система, с която подробно изучаваш всички видове грим, работиш на живо с модели и имаш моята лична подкрепа. Накрая получаваш и удостоверение, което е държавна диплома и ти дава професионална легитимност. Най-важното е, че ще имаш цялостна стратегия как да привлечеш първите си клиенти стъпка по стъпка. Научаваш всичко лесно в реална работна среда. Това обучение обаче е налично едва само за 5 дами. Остави контактите си във формата по-долу и аз ще се свържа с теб и на всичкото отгоре ще получиш бонуси за над 1000 лева. Омръзна ли ти да работиш за ниска заплата, въпреки че знаеш, че си родена за много повече? Ти може да си следващата успешна история.